Промените в закона за здравното осигуряване засягат управлението на НЗОК. В момента Националната каса има надзорен съвет от 9 души. Четирима са представители на държавата, двама са от синдикатите, КНСБ и КТ подкрепа, двама от работодателските организации и един от пациентските организации. Готвената промена в управлението на здравната каса е за създаване на събрание на представителите, което да е от 25 души него държавата трябва да има 13 души мнозинство, а останалите 12 ще бъдат на квотен принцип, като трима ще бъдат от общините.